Чакай да вадим. Не, не, я. А? Да го извадим овој бре. Само ти не може таки. Па за снимање не е проблем. Дай Боже да е. Я все видел, ёж. Черта, мама, не пути. Эй, эвэ ги овде. Мора да прекинем. Торшк. Торшк? Не. Не. Не, не. Я с море. Оу. Мало это так. Эй, задержи га за час, задержи га за час. Задержи га за час. Пай само на овой. Стара, гледай своим млеком. Само да ти задържи се живота. Ай, ти се тъне всеки. Тук се съм я по... Твой млек пусти, човек.